Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. В тази сесия ще се спра на въпросите на Динко Танев, който първо пита до каква степен платените пилоти без опит могат да застрашат останалите на пистите в Формула 1. Следващият му въпрос е с каква спецификация двигатели Рено ще карат Red Bull през тази година, от 2015 или от 2016 година. И последният въпрос е за автомобилите Lancia Delta C4 преди 10 години, когато в силата си тези автомобили са в състояние да влезе в топ 10 в квалификация за Формула 1. Значи първо по въпроса за платените пилоти. В Формула 1 вече е изградена такава система за достъп на състезателите, независимо от това, че зад тях стоят спонсори, които плащат за тяхното участие и така нататък, при която много трудно би могъл да се появи състезател, който не е на достатъчно високо ниво и да представлява заплаха за останалите. Тъй, че един Уил Стивенс, например, когато дебютира в Абу Даби, когато Фернандо Алонсо каза какъв е този идиот на пистата, нали? Дори той без достатъчно добре подготвен, за да не създава чак опасност за останалите. В този аспект не мисля, че може да има някакви притеснения, защото и Верлайн, и така всички нови млади момчета, които влизат в формулата, какво да кажем, или за Сайнц, или за Верстапен миналата година, демонстрират едно доста добро познаване и на процедурите на спорта и на движението на автомобилите. Те тренират също много в симулаторите, за да няма подобен проблем. Специално по отношение на сигурността няма никакви притеснения в тази посока. По втория въпрос, с какъв двигател Рено ще кара Red Bull, макар той ще е маркиран и означен с логото на TAG Heuer, на швейцарските часовници и саудитската компания за авангардни технологии, които са едно в момента. Значи, двигателя ще от 2016 година, спецификация съвършено същата като тази, която има в заводски отбор на Рено, почти без никакви промени. Просто едно допълнително финансиране получиха и в Рено, включително и връзката с Марио Илиен, която имаше преди, която трябваше да бъде по някакъв начин използвана по-добре от французите за развитието на задвижващата система. Така че задвижващите системи ще са идентични, да, някои режими, които самия отбор избира на пистата, ще бъдат различни. И вече в последния въпрос за той вълнен и за представянето на онези рали автомобили, наскоро имаше подобен въпрос за колите от група Б. Действително колите от група Б в миналото с своята мощност, с своята аеродинамика бяха достатъчно силни конкуренти и на болиди от Формула 1, и на състезателни автомобили от Люман. За съжаление, тази епоха е много-много далеч назад в историята. ФИА някога се отказа от тези коли заради опасностите, които създаваха те, заради смъртта на самия той вонен. И в крайна сметка, жалко е, може би, в някаква степен, но няма да видим отново подобно съперничество. Сега с промените във ВРЦ през 2017 година, с промените във Формула 1, едните и другите ще станат по-интересни, по-бързи, по-атрактивни за движение, но дали ще има пак и подобно съмнение, дори е трудно да предскажем от сега. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващите теми, които изпращате.